Замисляли ли сте се, защо най-умните хора, които познавате, обикновено са и най-тихите в стаята? Те не бързат да се изкажат, не прекъсват, не се борят да бъдат чути. И въпреки това, когато най-сетне кажат нещо, всички спират и слушат. Днес ще говорим за нещо, което почти никой не ни учи – силата на мълчанието. Не мълчанието от страх или несигурност, а мълчанието на човек, който е разбрал нещо важно за света и за себе си. Живеем във време, в което всички говорят, а малцина слушат. Социалните мрежи ни награждават за това да имаме мнение за всичко. Веднага, шумно, на всяка цена. Но мъдростта рядко крещи. Тя чака. И докато гледате това видео, искам да помислите за един човек във вашия живот, който говори малко, но чиято дума тежи. Запомнете го. Към края ще разберете тайната му. Ето 7 причини, защо мъдрите хора избират мълчанието. Защото знаят, че не всяка мисъл трябва да бъде казана. Глупавият човек казва всичко, което му мине през ума. Мъдрият първо се пита: истина ли е това? Нужно ли е? Ще помогне ли на някого? Има стара история за един ученик, който изтичал при своя учител развълнуван. „Учителю, трябва да ти кажа нещо за твой приятел." Старецът го спрял. „Преди да говориш, премини думите си през 3 врати. Първата – истина ли е? Втората – добро ли е? Третата – нужно ли е да го кажа?" Ученикът се замислил и замълчал. Точно това замълчаване е началото на мъдростта. Защото в мълчанието чуват повече. Когато говорим, повтаряме само това, което вече знаем. Когато мълчим и слушаме, научаваме нещо ново. Мъдрите хора са разбрали простата истина. Никой не е научил нищо, докато говори. В преговори, в работа, в спор, този, който говори най-малко, често контролира разговора най-много. Той наблюдава, забелязва какво не се казва и вижда картината, която шумните пропускат. Защото пазят силата си. Всяка дума, изречена на празно, е малко изтекла енергия. Хората, които обясняват всичко на всеки, които се оправдават постоянно и спорят за дреболии, се изтощават. Мъдрият човек знае кога да си спести думите. Не защото няма какво да каже, а защото е разбрал, че не всеки заслужава неговото обяснение. Понякога най-силният отговор е никакъв отговор. Защото мислят преди да реагират. Между нещо, което се случва, и нашата реакция има едно малко пространство. Глупавият го прескача. Реагира мигновено, на гняв, на обида. Мъдрият живее в това пространство. Помислете колко проблеми в живота ни идват не от това, което ни се е случило, а от това, което сме казали в първите 5 секунди след това. Мълчанието ни дава тези 5 секунди обратно. Защото разбират, че действията говорят по-силно. Хората, които постоянно разказват какво ще постигнат, рядко го постигат. Тези, които работят тихо, един ден просто показват резултата. Има поговорка: празната тенджера прави най-много шум. Истинската стойност не се нуждае от реклама. Тя се вижда. Защото уважават другите. Да дадеш на човек тишината, в която да довърши мисълта си, без да го прекъсваш, това е форма на уважение, която почти изчезна. Мъдрите хора слушат така, сякаш събеседникът им е единственият човек на света. И затова хората се чувстват добре до тях. Защото са в мир със себе си. И това е най-дълбоката причина. Човек, който постоянно има нужда да говори, често бяга от тишината вътре в себе си. Защото в тишината идват въпросите, които не искаме да чуем. Мъдрият човек не се страхува от тази тишина. Той е седял с нея. Опознал я е. И затова
мълчанието му не е празно. То е пълно. Спомняте ли си човека, за когото ви помолих да помислите в началото? Сега вече знаете тайната му. Той не мълчи, защото няма какво да каже. Мълчи, защото е разбрал, че думите имат тегло и не ги хъби на празно. Мълчанието не е слабост. То е избор. То е дисциплина. И в свят, който никога не спира да говори, способността да си тих е може би най-рядката форма на сила. Ако това видео ви накара да се замислите, напишете в коментарите само една дума. Думата, която описва човека, за когото си помислихте днес. И ако искате повече такива тихи истини, абонирайте се. Тук не бързаме. Просто мислим заедно. До следващият път. Пазете тишината си. Тя струва повече, отколкото си мислите.